Въведение. Соло на нея арпежирана акустична китара. Говорен мъжки глас. Нова песен от диджей Георги. Тази песен е за всички бащи, които работят далеч от дома, и за всички сърца, които са разделени от своите деца. Работя в далечна чужбина, трудя се ден и нощ. Ръцете ми се уморяват, дъщеричке моя Донке, моя син Андон. Но мисля само за вас в тази чужда страна. Оставам сам през нощите, щом телефона ми извънне. Слънце изгрява в сърцето ми. Тате Георги мой, къде си? Кога ще се прибереш у дома? Всеки ден те чакам, толкова много ни липсваш. Мили мои деца, Донке и Андон, не плачете. Татко ви Георги ще се върне някой ден по-рано. Тук работя неуморно заради вас. Сияйте като скъпоценен камък, моите прекрасни деца. по-ценни сте дори от очите ми. Единствените ми деца. Донка и Андон, Не бих ви заменил за целия свят. нося ви в сърцето си. Каквото и да спечеля в този живот. Всичко е за вас, деца мои. Телефона ми е пълен с вашите снимки и съм винаги с вас. Когато изляза уморен от работа, гледам ги и още повече ми липсвате. Тук съм в борба за прехраната, работя заради вас. Няма значение дали е ден или нощ, стига вие да сте щастливи, деца мои. И аз гледам снимките ви, плача тихичко сам. Иска ми се сега да бяхте до мен, да ви прегърна през врата. Татко Георги, не се тревожи, нали? Ние ще те чакаме Само се върни, жив и здрав. и ще те прегърнем силно. Сияйте като скъпоценен камък, Мои прекрасни деца. по-ценни сте дори от очите ми. Единствените ми деца. Не бих ви заменил за целия свят. Нося ви в сърцето си. Каквото и да спечеля в този живот, всичко е за вас, деца мои. Финал. Татко, Георги, кога ще се върнеш? Остана съвсем малко, мили мои деца, още малко търпение. Много ми липсвате. И ти ни липсваш, тате Георги мой, всеки ден.